Припомням, че тези законопроекти бяха депозирани от служебното правителство в 48-то Народно събрание, а политическите сили, представени в него, ги обявиха за свой приоритет. Тези законопроекти бяха необходимото условие за присъединяването ни на страната към Шенгенското пространство и за реализацията на плана за възстановяване и устойчивост. Още по-важно обстоятелство обаче е, че тези закони трябваше да придвижат напред промени, от които се нуждае преди всичко българското общество. Най-ясно това личи от проектите, свързани с съдебната реформа и борбата с корупцията. Тези законопроекти трябва да бъдат осъществени не защото някой ги иска от нас, а защото обществото ни настоява за справедливост. А тя е постижима само с прилагането на принципа за върховенство на правото. И още нещо. Тези законопроекти са огледало, което ясно отразява приноса на всеки за реформа в съдебната система.